Представяли ли сте си някога, че ще чуете звука на болид в подножието на рила? Един футболист може да играе в футбол, един лекоатлет може да тича, един пловец може да плува, но за нас автомобилните фенове и за всички автомобилни спортисти, за целия моторспорт, не само автомобилен, нямаше сцена. Сега вече има официално. The event here is very important for the whole region, I think. It's the first circuit with a grade 3 homologated from the FIA and also from FIM. And I really think this track brings the region together within motorsport. Това ще даде шанс на много младежи да направят своите първи крачки именно тук в България, не да търсят реализация в чужбина, което ще им помогне много в развитието на тяхната кариера, особено в първите години, когато най-трудно се случват нещата. Изключително много благодаря на създателите на тази писта, защото това е една от големите реални стъпки в организирането на безопасността на движението в България. Тук е мястото да се развиват скорости, да се показват умения и всеки желания за летеж, а не по българските пътища. Благодаря ви още веднъж лично. Да, първа такава писта в България, най-накрая, след толкова години, имаме такава писта, сертифицирана по FIA, по FIM. Огромно предизвикателство и огромно щастие и гордост за нас, че най-накрая в България феновете на мотоспорта имат такова съоръжение. Ужасно много предизвикателства, времеви, строителни, ако щете. Тук е момента може би да благодарим изключително много на ГБС като компания, която изгради цялото нещо. Защото първата копка беше направена през 18 март 2025 година, а първото ни тестово събитие беше през октомври 2025 година и пистата беше абсолютно годна за каране. The event today is incredible. I've been to 24-hour races, Spa, Nürburgring, Le Mans. I've been to Formula One Grand Prix 15 to 20 times. I've never seen a show and a party like this. Ние от Porsche Owners Club София сме всъщност големи почитатели на карането на писти и до сега ходихме на писта Серес в Гърция. За нас ще бъде супер да идваме тук по-често, по-близко ни е, а и както виждаме съоръжението е доста по-модерно. Със сигурност ще бъде много интересно да се кара тук. Чакам го горе-долу около 40 години. 86-та година се започва едно такова като строеж, се предприемат мерки в Сливен и 40 години по-късно съм изключително щастлив, че се намирам на това място. Съм изключително щастлив, че най-накрая няколко ентусиаста по любов го създадоха това нещо. Писта, за която повечето от нас не са си мислили да мечтаят, само защото съоръжение от такъв калибър наистина не се прави и не се случва просто и така. And I think a lot of people will enjoy driving here. I mean, if I was young, I would come here every day to practice and to race. Писта Едно Мотропарк извоюва лицензии от международните федерации по мотоциклетизъм и по автомобилизъм, като от Международната федерация FIA по автомобилизъм имаме даден лиценз Grade 3, което дава възможност да сме домакини на състезания от ранга на Формула 3. Пък от Международната мотоциклетна федерация FIM имаме извоюван лиценз Grade B, което пък дава възможност да приемаме състезания от ранга на World Superbike. Дългосрочната ни визия за L1 Motor Park е от една страна да докараме много световни шампионати, възможно най-високото ниво, което можем да докараме. Най-големите ни цели са World Superbike, който планираме да докараме в рамките на 2 до 3 години или поне се надяваме да можем да го направим. И втората ни огромна цел към момента е имаме възможност да сертифицираме пистата за тестове на Формула 1. Не ме разбирайте грешно, това не са Формула 1 състезания, но това са тестове на истински Формула 1 отбори, които надявам се да успеем да постигнем и този лиценз. Всеки автомобилен или мотоциклетен фен е добре дошъл при нас в отворените за карани дни и има възможност да покара собствения си автомобил или мотоциклет или да наеме кола от нас, стига превозните средства да са технически изправни. Аз съм сигурен, че ще се насладим много на завоите и на дългите прави, които нашето трасе предлага.